Имате ли хора около вас, които ви зареждат? И знаете ли откъде можете да се заредите и откъде получавате най-голям заряд? За мен е много важно да имам някой, който да ми дава начален старт и да ме мотивира, тъй като след това аз мотивирам и вас. В моя живот, ще ви разкажа една случка. В моя живот имаше момент, в който аз съм пушила преди 20 години и се хванах на бас с един приятел, че спирам да пуша. Съответно аз отказах цигарите точно след този бас. Не ми беше лесно. В интерес на истината около може би 6 месеца аз излизах доста по-малко.